Затова не говоря да карам, да знаеш. Предварително. Сложил съм го. Добре, да знаеш предварително. Ако ме питаш да шофирам, не обичам да оправя, защото се блъскам много. Мамка му! Да, добре. Затова спирам да говоря да карам. Да, окей. Давай, стига, бе. Бате, почепи тебе няма се качвам. Човек, това ми изглежда на пътя, не мога да набия спирачки, да вия ръцете. Нима. Пред него. Слеза мене. Слушам. Съси Код 2. Ама стига сте ме били. Код 2. Код 2. Стой. Няма. Често. Май. Ето. Остава. Опа, леко. Иди да слушаш патрулката. Окей. Да знаеш, трима са пак ще правят но и със срамването. Нали не шефа кой не каза? Какво каза, припомни? Ако нарамат бой... На такива дупчици. Викам на колегата, ако нещо стане да пали бегачките и да бяга. Много ясно, той къде? То не ли да е по-добре да слушам какво ми казват. Ама никой зад нас. Мисъл, ти си цениш живота. Ако стани, не дай си Боже престрелка, ето розовия демон. Смисъл, ако стани престрелка, ти гледаш да избягаш. Сещаш се. Ага. Колега, какво направи? Летише! Между другото, това вчера го беше снето от GoPro-то ми. Браво, имаш си дистанцията, топ. Смисъл, колата ни набира повече, човек. Но кога ги гони? Гледай само да нямаш много голяма дистанция. Ако си се прави колата, имаш шипове. Аз нямам шипове. Аз имам. 10-4. Смисъл, колата му е някакво зверски бърза, човек. Леко респект от моя страна. 10-9. Майко... Първи. 10-4. За ония инцидент, дет ти говореше и дет говорих. Дет викал, че говорил нещо станало с мене. Точно. Вчера, докато бях на служба, нещо изпаднах без съзнание. Това, че сега бос на пешеходец, това не се ли води в графата на обвинение убийство до 20 месеца затвор. Най-бързо завъртяхта. 10-4. Какво? Има червено Торино, мисля, че което се върти около колата. Да, червено Торино. Скока. Къде идвате? Да, на зеления най-вероятно. 100%. Вече съм там. Браво. Така. Колега! Бутам с него, той смисъл някъде направи, като съм го запишил. Стой на скока. Скока. Моля? Почи скока, ако отива на там. Аз ще кажа. Ще сложа шипове направо. Вече ще забравиш. Идвай тука. 10-4 идвам. Червеното туризма тука. 10-9. Кара точно зад червеното тури механици. Негативно. Изключи булевар. Колко е това, бе?
Тук нека полите Негативно направо справка, на... който е долна магистралата, очи. Долна магистралата ли? Негативно скока на стадоната, Ти що не отидох, като ти казах още по-рано, бе, колега. Отидах, ама... Добре, но ще видим с по туризмото. Това е посока болница. Бил. 4. Може ли аз да покакам? Чакай. Да дам ли на къдета, че иска да покара? Айде, ам. Аз не знам кой по принцип трябва да го обучава там проблема. Лейтенант Шикамаро. Майко. 5 часа. Се събуди. Обаче питах шефа, аз ще го таковам докато... 24. Не паля. Да, се включва. Розовия Гвемон и червеното туризмо са на главен. При код 2. Москва кю. Колега. Москва кю. Атка. Да знаеш, колегата кара в момента. 4. Шукс. Кое следваме? Розовия. Муна, няма ли да го таковаме? Се го караш с... Не стои. Ето! Той не гради, аз сега сме зад вас, бе. Кукю. Наведе. Те туриста. Зад вас не го видяхте. Нямам видимост. Правете код 2, нямам видимост. Има ранен човек да ходим ли? Той ще ходи. Окей. Ние сега този розовия ли търсим? Розовия. Аз ще си пусна радара, ако го видим, ще изгърми като патрон. Видя го. Чакай сега, бе, той не е направил нищо. Да. Следвам. Няма да пускам буркани. Добре ли са още? Нямам видимост към Ближи са. ранения човек. 34, пускай код 2. 39. О, хванахме го с 130. Пускай си с буркани. Пускай си 4. рейд. Не да вика на мене, аз не участвам. Ти следваш. Да. Чакай малко. Как се паркира, кадет? Зад автомобила паркираш. Внимателно. Много си зле, другия къде деца слиза, що път по-добър от мен, защото ги познавам. Може 68 часа, но да е 14-19 към болница. Наркотици, колегата ви. Так не искаш ли така как се пахте? Колега, паркира се точно както е паркирал той. Да, и просто си зад мене и даваш код 2. Паркираш точно както е той, обаче зад него. Първи ден му е. Личи се. Слезнете от автомобила или отворете джама. Ще ви помоля да слезете от автомобила, господине. Става ли да съдействаш малко, първи ден му е там да разбере все пак. Го остана. Където ти иди в болница и конфискуе колата. Неговата. И я и се върне тук. Окей. Знаете ли, господине, защо изпряхме? О, заспа. Отивай на болница и конфискуй колата. Неговата. Окей. Само код 2. Без сирени.
Добър ден. Полицай. Тук до патрулката имаш един, Да, къде... да. Оставил съм го на рецепция. Идвам да прибега на колегата патрулката. Да, той е там на рецепция. То къде лежеше до патрулката. Да. Сме старши. Добър ден. Добър ден. Интересно, има... Не, да приберем на колегата колата. Добре. Довиждане. Довиждане. Полицай, понеже съм такъв, кажете го Терорист. Как се казваше това, къде е за милост, така, къде помага на хората, пацифист, пацифист съм аз. Какъв пацифист? Направихте атентат? Направихте атентат? Такъв пацифист и ето погледнете, второ тяло носа насаме, сега отивам за третото, по кинта на тяло. Какви 100 кинта? Той го направи, аз би го арестувал. Колега, стой пред болница и не мърдай. Няко набити. Знаеш ли, арестувайте този пари патрака. Ако има някакъв проблем с те, пускай с паник бутона. Чакайте, да не съм... Ти пък какво правиш? Какво правите, бе? Какво? Ей! Колата! Давай, качвай се. А не моята патрука. Да, и голям гълта. Това прегази, моля ви се. Опочи се. Карай. Къде? Карай, бе. Къде? Абе, аз ще пусна билечи, казвам ти. Къде тос? Оп, видя го. Не, аз пускам билечи, човек. Мисъл... What the f... Казвам ти често, ще пусна билечи. Дай напред, ето ги. Дай. Отбийте автомобила. Отбийте автомобила. Отбийте го. Може ли аз да питам, защо взимате патрулката, като има полицай там? Защото този господин полицая беше сам и аз реших да му помогна, защото беше с две коли. Като я вземете. И като е с две коли, това означава ли, че трябва да я вземете без да правите нищо? Първо, автомобила, независимо, че вие сте полицай, паркиран неадекватно. Второ, господин полицай. Точно така. И нейна сирена. Аз съм длъжен да я докарам до тук. Както виждате, не съм я закарал на паркинга на Импанда, съм я закарал тук при вас. Обикновено съм я спирал отстрани, не съм я спирал баш пред входа на болницата, за да не могат да спират линейки, така че по правило не е голям проблем. Бехте спрели, че нито бехте блокирали движението, просто за окраса веща. Бях оставил отстрани да не пречи на линейките, които идват. Неблагодарни, бе. Аз съм дошъл тук, значи не стоиш автомобила и го докарах тук до РПУ. Айде, довиждане. Значи независимо дали е полицейски автомобил, той може пак да бъде конфискуван. Имайте го преди. И пеша да обикалям целия кракът ли? После не се занимава. Ама да... Ей, то ви това нещо. Да, полицай, някой ваш колега на смяна или вие, ако можете да ми изкарате колата от това, от депо. Какво се случва там? Конфискуват. Чакай. Какво правите? Паркиран неадекватно, карам го към Импанда. Защо? Чакай. Бързо. Качайте се. И бахо майката. Мисля, че беше паркирал. Да, беше паркирал. Той взе колата и пегна. Абе, това адекватно ли е, бе? Бейте...
Ама вържа си работата, карам, защо ме блъскате сега? Оставете колата намира. Към импаунда отивам, към импаунда. Аз казвам да ни отива към импаунда, оставете, аз ще се оправя с Ти че господин. викаеш ти на мене, аз къде ще хода? Абе господине, успокой се, моля ви. Ама той беше паркирал като нормален човек, Беше господине, по моля ви средата са. на Моля ви улицата. са, нима блъскайте. Абе господине, моля ви са. А вие карате в насрещното. Ама господине, спрете превозното средство. Ма на импаунда отивам, ви казах. Ама аз казвам да ни го карате към импаунда, вижте какво се случва. Кой сте вие? Аз съм кадет, аз съм Соло кадет Божидар Петров. Поначална скорост с колата. Господине, спрете, абе господине. Абе, кара ток срещу е. О, ей! Ей, какво ги правиш хората? Не, му карай колата бе, човек, какво правиш Стой бе? на място. Абе, отби колата да се разберем като мъже бе, човек. Този полицай върша си работата. Ама, слушай. Стой. Стой, не. Стой. Стой. Аз идвам. Спрете бе, хора. Господин полицай, елате да ми правите колата, останете ги те. Не моята, е на този господин там. Това беше много интересно. Аз искам просто да ми изкарате мене от тези, които са. Карай. Къде и това трябва да го направя. По него. И тук някъде вътре ми каза да се свържа с там Александър Петров, ма колкото знам всеки може да, всеки полицай. Кола ми липсва. Гледай го то. Глава за нападение на полицай. Айде, Аз ако те прегаза да има опиш Може. нищо. Може и за глоба за... Не! Аз за да ще опиша глава, бе. Колега, Стой, не бърдай. Не бърдай. Така, и докарахме я до тук. Айде, готови сме с работа. чак ти спай с мене, бе. Дай качи се да му пишем. Няма какво да пишеш, бе, човек. Прегазата. Иди. Да, Мисля, че съм добре. Дигнете ги. Аз Вкарвай го. нямам пари за да плащаме, как ще става това? Той аз нямам, ама това е. То и аз. Губете го да вземете някой лев да ми дадете. Не, виж сега ще го намерим и той да плаща глобата. Айде, качи си колега. Знаеш ли номера на твой приятел? Кой му е приятел? Онзи със синьото... Да. Това е неподчинение на полицай. Това е... Ето го. Това е обикновено подсъдимо за затвор. 2 години. Приете го поволите поне да плати. Отбийте. Автомобил има. Отбийте камиона, ако обичате, господине. А защо? Отбийте... Вие какво правят тия мене? Тежко 10-50. Аз не казвам да мога. го отбийте. Остана. Отбийте Не съм превозното средство. Полицай, тия тук що се блъснаха, вие Не мене... ме интересува, в момента се занимавам с вас. Вие сте направили Ай, повен. Вие занимавам. отрепахте човек. Осъзнавате ли това нещо? Това е подсъдимо с затвор. Той направи атентат, къде отрепал човек, отрепа 5 човека. Това е Ще подсъдимо. помоля да... Ще помоля да се Ай, не лезете слизай, от пак ще стане много. Сега чуй се при Розовия. Чакай аз да ти пъртя телефонния си номер. Аз нямам лице. Не, на Александри говоря. Вчера обаче го заснех, шефе. Кое? Нищо, къде си? Спирам демона поради висока скорост. Тук карам го на болницата, защото колегата му стана мега лошо на офицер Мартин Петров. Абе, господа полицаи, бе, мен ме Остана. ограбиха, бе. Така, първо няма да ги викаш, второ като идваш при полицай са маха маската най-малкото. Да. Аз виждам, че говорите. Ама вие нищо не правите по въпроса, че мен ме ограбиха. Аз крещя на вашия колега кадет
той нищо не прави по въпроса. Преди да Нищо съм видял. пускате тия кадети на работа, ай малко ги образовате. Ти ли си човека, който ще ми дава Не. на мен информация? Мен Така че ма замълчи. сгазиха. Мен Нали в два пъти ме момента... сгазиха. Господине, Ограбиха ма. господине, Пред вас ме ограбиха. В момента искам това да разкажа на шефа. Ако обичаш, запази спокойствие и в момента ще се опитаме да решим случая като нормални цивилизовани хора, без да викаме или обиждаме. Става ли? Аз не ви обиждам. Ама викаш. Извинявам се, ще викам. Ядосан съм. И Изхабил аз съм съм ядосан. 3000 за медицински бележки там да ме оправят. В смисъл, и мен ме прегазиха и аз трябваше да пия хапче и колегата го прегазиха. Те пак те отрепа. Не само ме отрепа, и ме ограби. Това не беше ли Александър? Да, същия. Леле. Добре. Ако искаш седи на скамейката, аз да разкажа на шефа какво се случи. На пейката. Аз мога да присъствам, моля ви се, аз няма да правя проблем. Искам просто я да добавям, ако... Кадета, намисли си мускулта, мускул наклонена и намисли си reload skin. И кажи изтупвам, и да се изтупам малко. Така. Това какво беше? Аз си сложи шапката. Така, господин, ще ви помоля да се отдръпнете, докато приключим разговора с колегата. Така, докъде бях стигнал, спряхме демона с кадета. После ми писа по имейл Мартин, че му станало много лошо и пратих кадета да му конфискува патрулката. Там не знам вече кой е станал с кадета и някакъв репатрак... Дойде и взе патрулката. Дойде за... Дойде да взима патрулката, ние му казваме няма нужда да я взимаш, ние ще се оправим. Той взе и тръгна. Давай, шефе, дайте да ходим към сигнала за Видян.